Q2 е стойка за телефон и зарядно 2 в 1. Автоматичната стойка разполага с безжично зареждане, а монтажът ѝ е изключително лесен. Сложете стойката и включете зарядното в запалката на автомобила. Може да зареждате телефонът си с QI безжичният стандарт, а ако вашия телефон не поддържа QI зареждане към комплекта, има включени 3 приставки за iPhone Type B и Type C. Поставете нужната приставка и оставете телефонът в стойката, която автоматично ще го обгърне. Пуснете навигацията си и го завъртете за ваше удобство. Или пуснете любимото детско на вашето дете, за да се забавлява докато пътувате.